Следует в заворте, а где я напрячу, назад. Thank you.
колата на предупредете другата кола. Не знам да дошли го, но. Не знам. Предупредете. Ей, мани се оттам, бе. Ей, скоростта кутия, колата блокира тук на обратния завой на първа скорост и повече нямаше смисъл да продължаваме първа скорост, няма къде да изкараме. И невъзможно да изключим. Ай,
факта, че сме на финала, Ника се чувствам много щастливо, именно след едно такова тежко стезание за нас. Първо от проблемите, които имахме, второ от метеорологичните условия, наистина беше едно страхотно преживяване това стезание. Действително, последните две отсечки ни се отдаде възможност, тъй като Крумчо имаше проблеми с автомобила. Беше 15 секунди зад нас. Възможност, която ние не можахме да оползотвориме. Заложихме на първата отсечка, която беше суха. Направихме всичко, което можахме, но за втората не бяхме с подходящите гуми. Направихме едно затъне и изгубихме тази борба, която беше доста напрегната. Но все пак сме радостни, че сме на финала. Трети за нас също е добро класиране. Джоно, положително ти си приятна изненада на това състезание. Проблема в третата отсечка и след това много здрава газ. Интересно да не беше здрава газ, просто поддържахме едно темпо, което да е сигурно, за да нямаме такива повторения на това, което се случи в третата отсечка. Благодарение на бърза работа на механиците успяхме да се справим с проблема и колата след това не е имало проблеми по отсечките. Така малко времето ни изненада в началото, но след това свикнахме и просто поехме едно темпо, което ни доведе до финала.